лек технически проблем, свързан с клещи и менгеме. Финала отворен, на тази нощ в очите ни свита. Целуваш ме по лявото такова да ми мине, по-бързо конюк ти вида. Нещо между нас, може би ще се случи. Ти си леко момиче. Аре, бе, за точно сега ще дуриш, бе. Май са отгър. Но, то почти готово.
прадядо ходил свит. Голям ти бърдо. Обаче на никой лоша дума не е казал. Само си върви. И в момента, в който нещо го палниш и се наежва са 2 метра, почва да гори глупости. Да ги намила. Ай, да, спокоен, обаче, като го щипнеш нещо, на остре бъдлите. Но там ти като таралеж, яй, всичките поколения таралежите. Аз даже дядо ми, като са го записали тук за партидите за водата, отивам аз да плащам водата. Ели си кой номер, че давам, намито Таралешков, нали? Да, аз ми мислях, че са ме познали. Мен. Девойката, дето плащам водата, ме познава. Пак той така се пише, Мито Таралешков. А той е Димитър Железов, дядка. Обаче хората са минали. А, Мито Таралешката буша. Не трябва да се изрежа ногтите за бените до нас. Какво? Без детайли на пръстите, докато не се изрежа ногтите. Кой ще бъде трифун? Аз. Той го знаеш, другото. Трифка. Трифуни. Готов ли си? Брат, дай да поставяме. Има бири, които са, две има. Четири са. А, добре, значи има. Тюленица трябва. А, лютеница. Тюленица. Тъй, че тя е тюленица. Тюлени я правим. Лютеница от тюлени, да. Мента има. Мастика няма. Математик, обещаващ. Влези в медито, достава авиотехник. Не му се получи. Авиотехника. Авиотехник, това ще аз завърша. Режисура, голям кеф. От една проста киномания станах режисьор. Първата лекция отпред седи един такъв едър дебел и беше донесъл негов си сценарий за една цигарена кутия. История на цигарената кутия от фабриката в общи линии до Буклука. Всеки приключения и се случват. И си беше донесъл сценарий и го четаха този сценарий. И аз го догонихме на спирката. Ние тогава правихме нещо като комедиен екшен, снимахме със Слойк. И го взехме Митю да играе мутра. И от тогава не сме се делили много. Мисля, разделяме се, разбира се. Той живее в Лозарево, не е в София. Но не е минало повече от 5 дена да не сме се чули през цялото това време. Значи ние като запознахме есента на 2000-та година с Митко. На следващата есен вече бяхме много близки приятели и съответно отидах на Гроздобер. Ми сладичко, кусам си го. Ба, дивка, на тъс работа, толкова работа и конюку са шиномен, че то грехота, бе, грех трябва да имаш. Направо. Моля, ето, бере цял ден, като работи като вол и не кусва една гора. Така са, той има много... И за колко работиш?
Поне да кусиш малко. А, те чо? Ай, бо чо? Виж, ни гледай, кусай се, като с нощи. Айде. Леха им пръсна на доната и изобщо не му обичаха. Като артист. Сигурно като си, защото са ме приобичали прекалено много. Само поразглезили. Та очакваха да стане нещо друго. Нещо стане. Те да знам. В техните глави не мога да вляза. Инженер ли какво? Де да ги знам. Тъй като чуха режисура, майко... Ад! Отиди си детето. После с китарата. Той баща ми беше много добър в критиките. Виж го, Миско, филм е направил. А, филм. После виж го, детето, каква хубава песен написал за нас. Там и толкова за детето. А, песен. Цялата работа стана, баща ми като почина, че трябваше някой тук да гледа лозята. Защото той се занимаваше. Аз като дойше време за гроздобери, за резидби, направо ми прималяваш. Ужас. Цял ден режеш и награда лягаш, спиш, съмнуваш как режеш. Ма това само като си го помисля, ако беше ад. Капя, като отровни зми издигат се лозите, аз мълъка хапя. Преточих виното, покани гости, отляхме на смите за берекет и на земята за Бог да прости. Се спуска, зима иде, татко си отиде без да куса. Thank you.
тая история за това как песента на Мичо ни спаси връзката с бившия, който се ожени, но не за мен. Еми, Мичо... Мичо е един такъв поет с китара, но... Удря по душичката ти, сякаш по пиянца някой път, като не знаеш дали искаш, дали сякаш да те ядоса, или да те разплачи, или да те накара да се смееш, или... Не знаеш по какъв начин всеки един момент, всяко едно нещо, което казва, би ти се отразило по различен начин. Тя спаси за кратко. За кратко, обаче пък много добре ни се отразява. Всеки път, като се карахме и като се пуснах тази песен, се разплаквах, после се хилих и после правихме невероятен секс. И беше много хубаво. Знам, да. Много, много интересна негова песен. Ще разбия всяка врата, която затвориш пред мен и после ще те целуна непохватно така, като в първия ден. Обаче знам, че тази е желязна, а отвънка ми е тясно. И... Не би трябва да ми е тясно отвънка. Ще разбия всяка врата, която затвориш пред мен. После ще те целуна така непохватно, както в първия ден. Ще си легна някъде до теб, ти ще заспиш с гръб към мен. А на сутринта ще гледам изгрева през врата ти. И знам да, че любовта ни бе голяма дандана, но няма да отиде зян, да знам, че си имаш план да останеш сам сама. Но няма да седам, дам, няма и да ти дам, Един подари китара, друг показа три акорда. И Мито дрън, две години. Повечето ми песни са на три акорда, защото само толкова знаех. Ма доприпадах ги свирих. Имах се квартирант, дед една вечер, една сутрин се събужда и един вика. Вика, няма ли една сутрин да се събуди и ти вече да се научил да свириш? Много дълго се срамуваше да излиза на сцена. Голем срам беше. После с тези поетокитарските фестивали, там се престраши за първи път, дадаха му награда за дебют. И след това беше зор. Айде прави концерти, нали, такова. Аз на моите хора не мога да им взимам пари. Те моите хора ще дойдат, как ще им взема пари? Викам, ще им вземеш по 2 лева, сега, нали, голяма работа. Трябва да им вземеш някакви пари. Това е яко, което правиш. Не е неща. Заради него прописах изобщо. Ами така, но е... Аз седя и пиша по 20 стихотворения на вечер. Бах нощни смени да в Люлин 4 на видеотека. И той ги фаща сутринта.
Той става, той не става, той става, той не става. И ги фърля, другите ги отделя. И после с червеното химикалче. Правописните му грешки. Това, докато стигне до някакъв нормален вариант на някакви песни, мина доста време. Талантливия човек е много лесно да бъде смачкан, отказан, напъден, убеден, че не става и така нататък. И подкрепата, според мен, е много, много важна. И той не само в моя лице има подкрепа вече, но аз може би най-дългогодишно съм го подкрепил и съм му казал давай, ще стане. Ай, повече очаквах от градовете. Те да не ме натовариха само, вижте. Това си от съвсем отскоро, от две години живея там. Целогодишно, три. Това пак ги сменя град, село, град. Ама не, не си му мисля, като малък. Особено, като тръгнах изобщо към София, към малък, много знаем, като нормален. Партията с хора в Лозарева, какво ще правят там? Ама... Те си идват. Точно нещо, като не го искаш, после пък и любимите става. Ами не знам, промених се и вкуса ми за нещата са промени изцяло. Дори към по-простичкото, по-лесничкото, по-земно такова. Фарчахме много едно. Ще покоряваме, ще правим революция. И революция. Той си назел копа из градинката, яж домата. Това е революция.
свърши. Не остана мезе, чините са мръсни. Навънка зима е, навънка зима е. Последни цигари в кибрита мокре клечката, запалката не пали и парното още печката, и парното още печката. Пералната да бяга се в турна, центрофугата скъса кабела, скъсах първа струна, скъсах с жена, скъсах с жена. На хладилника е празен само водка, чесън и лед, и в шкафа малко олио и кускус половин пакет, и кускус половин пакет. Кускус блуз, кускус блуз, кускус блуз. Кускус блуз, кускус блуз, кускус блуз. Чоки, чоки, чоки! Чоки! Найди, не! Чоки, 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 чоки! Не може да намерим яйцата, не може да намерим яйцата. И по едно време тръгваме да обикаляме градината и е там отсреща, на оградата на съседите, и в една е дупка, 15 яйца. А те са ходили да снесат там 4 дена. И няма яйце, няма яйце, няма яйце в нищи, като го направихме в кокошарника. А вие сте им направили кокошарника, Матвей? Като взехме кокошките. Да. А те не искат да снасят? А те не искат да са там. Просто си им харесали. Те си харесали на друго място. Та де. Чочки! 6-7 години са сицето тук двамата. Идваме, зимата, студ. Прозорците са само привидно са прозорци. Ама студ голям беше. И ще ставаме лозари. 2-3 години изкарахме, после замелах 3-4 години във Франция. И сега още 2-3 години съм тук. 7-8 години са тук. Ти замина, като са оженик замина. Да. Коба! Сега ли кае? Единайсти ред. Четири зранца. Пет. Четири. Нищо, тия всички дед ги береме, дед ги разливаш. Не са притеснени. От как си ни в чашка? Ментичка? Някой? Бе, и моята не е лесна. Аре! Аре, бе!
докато дойда, че изстинат. А как беше семейния живот? Не, за това ли искаш го? Не беше много интересен. Не, бе, аз смених града, защото попаднах в Плодив, тя не живеем. Не, не, не ми се говори за това. Защото не разбрахме и двамата, какво ни се случва. Поне кучката ни роди кученца. Това ми беше семейния живот. Края разделихме децата на кучката и всеки по пътя си. Защото сватба беше всичко. Сватбата беше за милиони. Повече от циганска. 4 дена. Дали не бяха 4 бяха. Ама няма кога говорим за това. Не е лав, е. Поне не остана един албум със снимки. Който не знам къде. А, за музика, за музика, за кино. Е, добре, те музиката, всичките песни са за някакви любови, какво от музика. Е, да. За тази зато жена, където се ожените, колко песни има? Вечки. Тежкият случай и края на май. Ами толкова си. Те най-много са за първата, не знаеш. Първата драма е най-велика. Те колко са там? О. Доста. Коза. Пак само мен чакате. Да. Бях готов първи. Маска, шапка. Ето дълно време ще ги опрошва. Опа, браво. Номер е нос. Едно и също, едно и също, едно и също, по един и същи начин. Не бе, сигурно го два пъти подред, за два дни едно и също. За да има, да диша парчето. Не диша. Ама и там издишваше нещо. И сега издиша, там втория път да влезе тази тяма по същия начин, е абсурдно.
Ама не исках втория път да влиза по същия начин, как само втория път да влезе по този начин. Сега трябва да влезе. Сега, сега трябва да влезе. Ти не, както ви да влезе, влиза да, дали да, ще възприха или не, същата не, тема е по същата тема. Първата е втората... А какво има на място? Да, няма първата. Първата... Втората тема за първ път я има, за втори път я няма, за трети път я има. Нали това имаш предвид? Не. Първата тема е първите два куплета. Да, втората тема е следващите останали пъти, три пъти. Тоест така както го изсвирихме в момента. Само, че вие спряхте на това, което говорихме. Да се спре, трябваше да, да влезе на втория път. Не разбирам. От втората тема. Първата тема... Кое спиране? Имахме преди малко спиране и следната. Не, да, преди малко го нямахме, просто спряхме. И най-тя за всичките академици, като един си говорят за едни пентатоники, ментатоники, аз наоборот ги... Правя се, че разбирам, ама ме личи, че не ставам. Много така добре ми го обясняват, но... Няма на това... Музикантите са си музиканти, другите са си други. Да, се понаучих малко, ама малко. В сравнение с, с тях. Академия и работа. Но голяма любов. Изведнъж, между всички. Цавини, целувки, прегръдки. Аз изобщо не го очаквах за нищо. Как ги събрахте? Сигурно не знам аз. Бях решил да приключвам с сценичната кариера. Ега ще направим един така голям концерт, хубав. За рождения ми ден. Ще викна Елко, че вече се прибрал от Румъния. И то стана толкова хубаво. И хората постоянно просиха да знае, аре, така вече сте готови за албум. Кога ще има албум? А Сашкин? Не Сашкина, той е открити още на Бъни, като свирихме с Бъни. Искаш ли да изсвириш нас едно парче? Искам. Втория ми въпрос към него беше, искаш ли да свириш нашата група? Казах, искам. Да, колко години го чаках. Накрая го намерих в един... един панкарски клуб. Бима беше в почивка от пиано бара. Значи работи в пиано бар, отиде се почива в панкарски клуб. Беше много така. Мога, кой ще правиш събота? Не кажа ми нищо. Ай, хом да позапишем нещо. Ай, това чаках. Запад ми вен сме още от полудална. Първо... Първо почнахме с него. На перкусия и китарка, но това много яко беше така. И знам, че някой ден... Абсолютно същото е. Просто няма свиренки. И знам, че някой ден... Това е много изрежисиран. Дай да ти направя какво. Това е изрежисиран, никой не знае, че е двойно по-бавно. Освен ти и аз. После, че ще знаем ама колко ни, е. Ама не ми влиза на, на ритъм цялото нещо и знам, че някой добре, не знам. Е... Точно, аз знам какво ми говориш, че... обаче не е това. Слушай го, само това. Не е това като пение. Само това. То, и знам, че... Слушай само това. И знам, че... И знам, че... И знам, че... Искам с акордиона, не с пляскане. С пляскане ти не пляскаш като така. И знам, че... Добре. Е, така да разбирам, бъдриш. Ако пляскаш...
Да, ще стане. Просто е, че се дразниш, че някой път ми влиза точно. Ще влезе точно, не се притеснявай. Вчера на стълбището излизам от къщи и на стълбището на второто или на третото стъпало такъв плъх. Ако беше отворено, ще влезе в къщи. Куп, взима една. Една ги гони много. Една ги гони. Ами, къде си? Взима я там. Ами, да идва у нас тогас. Той ще отвори. Изля. Сложихме два капана в кухнята, защото къде оти? А? Какво бе? Някой ли ма? Ето на ще изгледам тогава. Айде тя да си лягаш. Само това капа. Самба, извиняй, следиш да спа Самба. Боже, Тара. Боже. Тара, утре ти с нас. Не, идвите. Самба при всички положения. Самба, да. Отех на една нова година да празнувам в хостел. Не разправям? Те разправя. Какво стана? А? Какво стана? Ми имаше 20 лева куверт. И аз отях една седмица преди това. И те, защото с тях хостел, правих там някакви ремонти, работи, истории. И викам, той беше там касата. И му викам на Митю. Митю, нещо да помагам, нали, да може да свършиш ремонта по-бързо, такова. И той, не, много помощници, не. Викам, Митю, чакай се, ети 20 лева за куверта, ако нещо да помагам, и той тога, добре, така, давай. И от приказка на приказка, почва ми да прикаваме, аз, моята рода е тук наблизо, на 20 км са моите села. И се разбравим, че сме земляци, почваме по лузята и по-дите. И от хостела на лозята. И кажи на лозата, какво стана? Кога? Вие не ма гледайте мен. Да. И първата година идвам и тук. И циганите събрани. Горе на лозато. И берат. И аз им празни кофти. И там и аз бера и така се занимавам. И по едно време ми писва. И си варя една цигара. Лапвам се цигарата, запалвам се. И една цинка, така вика не се прави. Даваш лош пример. Така, вие не ме гледате, аз съм доброволец. Берете си там. Аз вика съм доброволец, кога гледате мене? И тъй, цяло живот доброволец. И ми доброволец. Тя майка ти тогава искаш лека и просто искаш пари ми да... Аз как, не си ли прибереш парите, аз се тръгвам. Не беше ли? Тъй беше. Ставаш вечерната закуска, ставаш на обед. Ставаш вечерната вечера. Много спите. Да, си ставаш. Дай го при мен да го дигна спуска. Дай.
човека казва, че съм само мечтател. Татко казва, ток с мечти не се плаща. Аз вярвам, че човека е създарен да обича и да мечта. Татко, в моите мечти ток няма. Аз вярвам, че човека е създарен да обича и да мечтае. Скоро идва инкасаторката да замери мечтите ми в киловат. Мечто ме намираш дяса, цопна в чаша вода с буцали. Аз наистина съм само мечтател. Татко, в моите мечти ток няма. Аз вярвам, че човека е създарен. Батика с мъклиските 20 лет, сега ще ги слова в рамка. Как е? Да почнах да ги разделям. И дух на вятъра. Дой времето на семейство. Защо не го мисля сега? Първо 10 годишен план.
музика и вино. Като станат перфектни, тогава ще мислим за другите работи. Аз в локвите на себе си оплесе. Спара на уста си тана никъм песен. Кефи като тя на някой софийско гише и да кажа един билет за Лозарево първа класа. Гледат странно хората. Лозарево. И другото ми любимо е като ме видят на кой приличам повечето пъти. Пияно. Оцапан от концерти. И като дойде конструктора, това е първа класа, нали знаете, към знам, знам. Еми те, даже не приличаме за първа класа, ама